Уважаеми дами и господа, относно това, кой ще коментирам в снимката и нещо, което знам, че новите по начина, по който ме гледа отчаяно мразещо и липсващо спрямо някакъв човек, спрямо някаква тъга, така ще опиша едно дете, обаче ако го видиш по друг начин, ще разбереш, че това е само момент, състояние и защо се възползвам от улице в Нью-Йорк общо, детето в множествено число ли? Защото трябва психологически да съдействате от 3 до 5 деца задължително, а не до 5 смъртни случая спрямо едно дете. Така е най-добре, аз по този начин го правя от много време, защото трябва е според икономически, финансово, социално, здравно-образователно условие за България, по този начин никога да ни злоупотребявате с нещо, което го е казал при нас Антони Найденов и така. Благодаря за вниманието, всичко добро и успешно продължението на кампаниите по всякакъв тип, по различен начин, независимо какъв тип са финансовия ресурс на българите на територията на България, ресурса на българите, по-късно явно, не по-късно, макар е възпитание и публично на частно, държавно, общинско, бизнес ниво, спрямо пенсионерско, кандидат, служител, служителско, държавно, общинско, медийно, радиално ниво, според правилника ясно и точно относно поведенческото съсловие и нов тип контрол в самите медии и радиа. Моето пожелание е, сам че няма да използвам снимката, но също ще използвам, защото аз съм един от международните анализатори в Нью-Йорк, дистанционно, включително без да споменавам разликата, че трябва има адрес код във всяка медия за всяко нещо, което да е направено международно в медиите и радиата и по никакъв начин това, което е създадено, да може да се разпространи плаващо, подобаващо. Но това е мой съвет, тъй като аз съм международна собственик на международни медии и радиа, според финансово, икономическа, социално здравния и международен статус, който е съвсем нормално да ми обръща внимание, или по-точно поредния в Нью-Йорк, по-един, който живее в България, в София. Благодаря за внимание. Че е нормално.